Днес е велик ден за някои ученици, защото днес е 24 май и всички 12-класници, или по-точно 05-ти набор, завършват един труден етап от живота си. Аз имам още една година, докато отида на тяхното място. Но тъй като забавлението е най-важното, днес ще ги посетя наживо. Точно така, правилно сте разбрали. Днес ще изпратя 12-ти клас на езикова гимназия Пловдив. Знам, че днес ще имат бал още няколко училища от Асеновград. Но както знаете, английската гимназия ми е в сърцето. Така че да си качваме на влакчето и да заминаваме. Ето хора, ако не сте виждали луксозен влак, ето това е. Имате си контактчета, масичка. Даже не усетих как тръгнахме. Днеска хубаво 24 май, обаче гледайте с какво ги посреща небето 12-класниците. Не трябва да се върви с чудър в дъжда. Сега ще почакам малко някоя 16-та и отивам. Хора, такъв дъжд не сме виждали скоро. Специално за абитуриентите. Гледайте какво става. Мале! Накъде съм се запътил в този дъжд и аз не знам. Вижте за какво става въпрос. Стоя си тук аз по спивката, държа си чудъвчето и чакам да намаля малко да спъм до силно тоя на хотел. Абитуриентите се чуват, гръмът с колите, преди малко един камион вина, както видяхте. Искам да идя нататък, но някакси няма да успея май. Добре хора, малко намаля, това май е моят шанс да тръгна нататък. Гледайте какво става тук. Коли. Ако искате да ми помогнете, може да паснете лайк бутона, като по този начин ще се молим да спре този дъжд и да успеем да стигнем на време до Новотела. Тук виждаме някакви випкания. Здравейте! Охо! Какво се случва там? Някакви знамена се веят, но не могат да стигнат до там. Виждате ли българското знаме? Виждате ли го? Малко се притеснявам единство от грамотевиците. Все пак ако гледате това видео, значи съм оживял. Тук се чуват силни бибипкания и има шанс да го настигаме този Новотел. Виждам един хотел, който си спомням, че съм виждал сега на снимки. Ето. Вижте какво става тук. Еха. И може да предположим, че това е този Новотел, за който става въпрос. Ето го Гранд Хотел Пловдив. И тук трябва да бъдат всички 12-класници. Гледайте хора, какво става тук. Погледайте само. Да, тук е. Казах им да дойдат, ама да умръдна. Ама тук се лизат. Ние затова тук седиме. Да. Почти всички ги виждаме, дете си. С 10. Какви номера на коли само? Мале! Ние дойде само от среща да не минем на финал. Тя сам ще дойде така или иначе. Там да спреме с него. Еха хора, BMW електричка. Обожавам тази кола. Let's go!
11 клас, 05 набор. Пожелавам им попътен вятър и много успехи в живота да имат. Освен това, ако някой от бала се види, нека да остави едно коментарче, къде се намира в видеото и точната секунда. Еми хора, оказва се, че ще излезе малко на тази девятка. Както виждате, тя изобщо не спира на спирката. И някакво шофьора вика, аз няма да спирам на тази спирка. Аз искам, как няма да спирате, бе? Защото той завива наляво към тракия, пък аз съм за гарата. Ако зави наляво, о, аз съм загубен. Ай, гледай какво става тук. Мале, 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 мале. Какви са тези коли тук към Тримонцио? Дага, вижте какво става там. Магичка. Ама ако тази девятка беше завила преди да такова и без да спре, ще е много забавно. Аз трябваше още по-рано да слезна преди тунела. Там имах възможността, ще си фана влака в 8, но явно сега съм виждал, че няма да го фана. Катастрофа, оле, е ужас. Значи хора, няма да повярвате какво се случи. Под 10 минути вървяхме под тунела на Античния театър. И аз, тъй като бях с автобус номер 9, викам, окей, ще продължа още малко. Имах много възможности да слезна по-рано и съответно да ходя до гарата, но аз избрах да не рискувам и съответно загубих. Защото си изпускам влака в 8 часа и трябва да чакам влака 8.35, което не е фатално. Но пък за малко да отида в Тракия, защото шофьора на девятката вика, няма никой да се качва на тази спирка и може да продължи. Обаче някой вика, ма той завива наляво. И аз викам, ама чакайте, няма ли да спрете, аз трябва да слезна тук. Защото той от първа лента отиде в трета, която е две ленти от спирката и беше много забавно. Но пък по улица Васил Априлов може да видим супер якия залез. Айде хора, успях да си надогара. Не мога да повярвам.